Вчера си е дошла, не сме я мили. Няма масла, няма нищо. Няма въобще. Масла няма въобще. Не знам къде ръждясват, ама те да ръждясват навсякъде те дараци. Ама няма. Въобще няма. Ми шилим горе-долу. Има. Някаква гумичка. Абе, хубав е, няма нищо за правене, Пламко. В 2008 година Европетица, писани правостоящи, седящи места, евра, всичко. Чистичка така колата, чистичка, хубава чистичка. Другото само не работи, свети грешка. Пълно е догоре, не е похарчила изобщо. Иначе вътре е много чиста и свежа колата. Без да е чиста. Да, няма мазлотинки. Вътре хладничко, климатичното работи. Добре. Духка. Много чиста, много хубава. Тук има някаква дупка за това. Скоростната кутия е такава, с 3 копчета. Другото трябва да му отпушим дюзичката и е готово. Това са грешките. Това са километрите. Там на център. И така. Пламко. Да, Мерцедес. Хубаво кола.